Оле, скъпи, само по почукването мога да позная, че нещо не е наред. Скъпа, защо говориш така? Боже, ето, скъпи, казахте, нашето момче умира, бързо повикай линейка. Скъпа, успокой се, нека първо го разпитаме. Сине, защо имаш лепенка на челото? Днес имах малко спречкване с едно момче от другия клас. Мале, скъпи, цяло чудо е, че нашето момче е живо. Така е, скъпа, нали ги знаеш днешните деца какви са лоши? Това няма да остане безнаказано. Опитах да предотвратя конфликта, комуникирах спокойно, зададох уточняващи въпроси и предложих рационално решение. Но за съжаление от срещната страна реагира доста агресивно и ме удра по челото. По мои изчисления силата на удара е била около 12,7 нютона, като кинетичната енергия прехвърлена на челната кост е приблизително около 0,15 джаула. Затова се разминах с минимални щети без сериозно структурно увреждане. Браво на мама малкия рицар. Скъпа, сякаш слушам някой римски легионер. И да, физически и психически съм в позиция на превъзходство, докато противника е ограничен до импулсивна агресия. Точно така, маме. Той трябва да се радва, че си го оставил жив. Да, сине, ти си пример за младите момчета в България. Ти контролираш насилието в световен мащаб, маме. Сега ще отида да си почистя раната и да си почивам вече. Отивай на мама малкия войник. До скоро, родители. До скоро, маме. Оле, скъпи, само по чукането мога да позная, че има пострадали. Скъпа, какво говориш? Маме, какво става? Влизайте бързо вътре! Влизайте бързо вътре! Скъпи, това може би е края. Залегнете! Лягайте на земята, бе! Лягайте на земята, казах! Скъпи, обясни ми какво става. Не знам, скъпа, може би полицията е по петите му. О, не, сега какво ще правим? За ваше добро го правя, ей! Скъпи, той може би се опитва да ни спаси. Ей, слушайте ма, няма се присняте, ей! Ако някой пита нещо, казвате, че нямате сина, ей! Но, маме, какво става? Ей, момченце, какви ги вършиш пак? Нападнаха, ма, бе! Как така, маме, добре ли си? Да, е много ясно. Нали знаете, като смъкне идиотка, сам не видим, ей! Оле, скъпи, дано няма жертви. С тези комбинации, които пускам, мисля, че има и то хиляди. Сякаш самия Джон се е вселил в неговото тяло. Скъпа, отдръпни се, прави завършващия удар. Маме, кой те нападна? Едни момчета от другия клас. И какво стана? В болница са. Какво? Питах ги случайно да не са се объркали нещо, ама видях, че бяха надъхани. Като цяло не им оставих много време за реакция. Направо ги започнахме колена, лакти, направо ги съсипах. Но, маме, нали знаеш, че насилието не е хубаво нещо? Ти хулиган ли ще ставаш, бе, момченце? Ай, вие добре ли сте, бе? Искате да умра ли, бе? Няма как да бъда уязвим, бе. Аз съм израснал на улицата, бе. Всеки ден на улицата е борба за живота, бе. Ако те усетя, че си слаб, си заминаваш, бе. Вие знаете ли кой съм аз, бе? Дейна Лайт преди 2 дена ми писа и аз само го синах, бе. Бил съм с 20 човека едновременно, е. Аз съм рекламното лице на бойните спортове, бе. Мислех да влизам в UFC, ама добре, че ни приятели ма спряха. Иначе знаете ли кой ще да стане с тия хора там, е? Единственият колан, който ще да им остане е то на дънките им. Майк Тайсън, аз съм го учил как да се бие, бе. Филма Рамбо е писан по мой сценарий, бе. Аз тренирам борба, е. Хабиб, като ма види отдалече ма заобикаля, бе. Всички животни, които ги гледате по зоопарковете, съм ги фащал аз, бе. Когато спасителите ма видят да влизам да плувам в морето, ми искат паспорт и лична карта, бе. Защото знаят, че мога да отида в друга държава само с плуване, бе. А ако си закача всички медали от състезания, ще ми се щупи врата, бе. Всяко ще ми кажете, бе. Нищо, маме. Нищо. Точно така си и помислях, бе.